Какво е, ябълка ли? Голям досадник си, жалко старче ти. За помощ си дошъл, но не разбирам как. Мислех, че си ку-ку, но ти си пълно, пълно, пълно ку-ку. Щом преместе се разбираш ти и идваш при мен, с ново оправдание пристигаш ти. Това ме яде, обаче год да те видя, може би. Може би аз съм тази, която е ку-ку. Почакай! Ама ти харесваш ли ме? Разбира се, че да, стари ми глупчо. Наистина? Охо! А ще ме гушниш ли? Но не така! Ужас! Излиза, че нищо не помниш, познах ли? Саймън? Какво по-точно? Защо изобщо идваш да ме виждаш, когато не ме помниш? Дори ти не знаеш кой си. Напротив, знам. Аз съм текстописец. Написано е на страниците. Страниците. Песента. На тази бележка. Това меню от ресторант. И на тези вестници. Виж, на тази изрезка това си ти, Саймън, преди войната. Това ти направи тази снимка. Цялата си е надраскал. Текстът добър ли? Ще взема синтезатора. Какво? Стой и слушай ме. Да, да, започваме. Какво пише? Изпей го. Марселин, само ти и аз сме в руините на света. Навярно си объркана сега, дете. И знам, че ще ме искаш ти до мен. Но губя себе си и се боя, че ще ме загубиш ти. Продължавай! С магията съм жива, но умът ми е пак плен. Трябва да те спася, но кой ще спаси мен? О, прости ми за каквото сторя, когато няма да те помня. Охо! Аз не съм го написал, много съм добър! Какво? Не помниш ли какво означава? Погледни! Марсели, усещам как себе си губя. Не помня какво ме принуди да кажа, но помня, че лицето ти помръкна. Кълна се, че вината е в короната. О! Чрез магията съм жив, но умът ми е в плен. Трябва да се спася, но кой ще спаси ме? Какво точно се случва вътре? Нямам никаква представа. Прости ми за каквото сторя. Нищичко не ще си спомня. Та-ра, та-ра-ра, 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 та-ра-ра.